Любовта ми към автомобилите е от мъничка. 4-ти клас бях, когато за първи път запалих автомобила на баща си. Това е моят живот. Моята любов. Аз това правя най-добре. Шофирам, въртя волана. Сутринта градът е най-красив и когато станеш преди всички, може да си събереш мислите. Заплатите ни са много добри като за България, а и ни осигуряват на реалните пари, което никак не е маловажно. Само ние, учителите, имаме такива дълги отпуски и така мога да бъда с детето през всичките му ваканции. Транспортните работници, това сме ние, които държиме столицата жива. Ако ние не работим, и града спира. Трамвай е винаги с предимство. Пред всички. Дори пред пешеходците. Бъдете внимателни. Що мога, аз можете и вие. Заповядайте.